Сега всички, които гледате, аз съм на Орхината и тук при мен е Lion Pro BG и днес ще играем Skywars и той вече снима, защото има Camtasia в студио. Да, хора. И аз вече ще снимам и говоря. Дай първен клип с Наро на хистерията в Skywars. Да. То нека да скачаме. 3, 2, 1, скачай. Така. Нов мап. Kids menu. Аз па нямам permission. Да, това е починявам. Чакай, оплати честове искам. Choose Дай да е сняг. Snow. Някакъв влез... той има... Ние сме трима. Георги 9. Да го смачкаме. Ма няма да започнем скоро. Трябва да сме петима май. Той сега ще лепне, защото вижда, че няма хора. Те всички хора правят така. Видят, че няма лефтват. Защото повечето, нали, мразят да чакат. Охо, влезнаха. Изведнъж влезнаха доста хора. 50 човека изведнъж влезнаха. Добре. Доста пъти ми се бъгваше тука, ама да се надявам, че сега ще е добре. Хора, аз имам с texture pack. Аз хора снимам за Default Texture Pack, въпреки че имам Texture Pack, но в смисъл, нали, да виждате, ако не ви е разпознат какво има. Баси оплатите работи. Я само опнати неща. Аз имам Ender Perla, веднага идвам при тебе. Чай да слезна долу да си обера честа. И аз. Имам 2 Ender Perla. И аз имам 2. Под въпроса, кое е по-силно, това май. Аз имам едно от най-опнатите оръжия. Значи отивам при Марти. На бърдвишка за Sharpness 5. Тъй при Марти съм. На мен само каска ми трябва. Чакай! Golden Apple. Внимавай, може да има хора. Които да чекарат. Перо на хора към средата. И аз. Поне сме двама. Чай да се увелича чековете да видя къде е средата, че. Не. Там ли си? Аре. Go! Аз отивам. Там съм. Не, пънах. По-бързо. Аре, бе, човек, ще целиш там, бе! Познат не знаех. Цели в дърда. Цели в Чай, сега дупката. ще гледам. Така те ще Както има... намеря да е. Аз съм центъра. Няма никой друг, толкова ли ме... Толкова ли... Да, хора, сега ще гледам Минаро и аз ще наблюдавам за други хора. Значи тук има някакъв, който е мотат панталонки честплейт и има... Шарплес 5 камене! Вие сте 4. Това е най-опнатото оръжие. Има някакъв full diamond. Предполагам... И аз съм full diamond вече. Чай, взимам силните неща, за да не ги вземат другите. Някакъв има... Защото... Някакъв е до тебе. Ей сега. Паднах, човек. Аз там. Аре бе, човек, защо бе? Так му започнахме. Да, още малко. Пълса. Така, хора, излизай. Как те излизаш от тук? Сълъра Кюит пише, що си го изписва в чата. Сълъра Кюит. И аре последно, защото аз там. Така, нека... Ай, 3, 2, 1. Давай. Да, е пак съм да за такива често, за нормал. Не, стига с тия нормал, ти пусили си коси. Да. Опе, давай. Ми брат, защото много... Бати.
Не знам. Аз дам за сноу, ама не мога да дам, защото лагва. Айде бе, ако влезе някой друг, ще е добре. Добре, това не ме устройва, че лифтват. После ще ми Много кажеш не как сме да заключени изрязвам в клетка. от клипове. И аз не знам как. Как ти да е? И влезнаха в игра. Май скоро няма започнем. Ето. После. Ние, както винаги, сме първите. И аз пак ще опитам за сноу, ама не бачка. Да. Защото, нали, не е нужда бачка. Явно това много лагва. Я да видя скоро. Аз имам 0 точки. И аз имам една точка. О, ес. Да, съжалявам малко нупс. Еми, ти какво мислиш? В дървото има 6, брат. Чакни с 5 Аз не меч. знаех. Аз имам слаби работи. На мен трябва само дома. Тоест като броня имам много слабост. Въпреки че имам много перли и съм при тебе. Дай нещо дъма, ти си по дъма, аз съм. Ела долу. Поне си дай бутушките. Така, ти ще имаш 3 диамантини работи, аз ще имам 3 диамантини работи. О, по-хубава брадвичка. Добре, ще я взема. Аз предлагам още да ни ходим на Ти. това. Да. Аз имам 2. И аз. Искаш ли Ендърпен или има бед? Окей. Ела да убием оня. Лайдар. Мирай да педерас. Така. Убих го. О, фул даймонд. Много лагваше, докато го убиваха малко. И да чекаме хората да дойдат. И аз. Ти го. Ей. Що целиш мене, бе? Не мога цели някой. С яйцата. Аз. Ако се телепортира, брат, го почва, бе. Мъгъ. Той сега знае, че сме тим. Му тим и дойди го нападаме. Не. Голете. Ето! Падна. Уй, що ни казваме? Станахме ни и още... Мирай, бе. Така, браво. Не трябва. Който ма е на центъра. Къде си? Долу има вода. И няма нищо. Джо, чай долу може да оставил нещо. Ти осъзнаеш ли какво е направил той? Оставила златна ябълка. Мислех, че си ти ще... Батата пака. Джо, влешния гъс. Аз предлагам не, защото може да падна. Аз предлагам да ходим на център, защото не издържам. Ай, сега бе, ако бях паднал... Аз предлагам, ще паднеш. О, добре. Аре да отиваме, че няма никой. Опитай се поне. Дали Динаро ще оцели и той не оцелва. Къде си? Ох, добре оцелях. Аз идвам при теб. Долу съм оцелях.
на косъм. И сега ще чупа камък 5 часа, защото не си направих кирка от лабарина. Аз не знам къде. И сега ако то дойде... помагай ме да щупим това. Долу съм, не ме ли виждаш никнейма, бе? И аз. Аз май му видях никнейма на уния педал. Бутушки. О, камери, бе, шарпнес. Така. Има бутушки, ето тук има бутушки, тук в то, който трябва. Аре, сега ще го разбиеме. Да, имам. Имам 4, ето ти 2. Аз мисля да ходим на... Да, Аз докато видях, че две. е там. Да. Ама той се телепортва леко да не му бутне, защото ще троша главата. Да, бе. Аре да ходиме. Не съм те бутал. Бутнаме с твоята ендърпен, защо не изчакаме пак? Не знаеха ме, съм те бутал. Може да се бутаме с ендърпенливата пак. Много си зле бутна, бе! Аз му казвам, че ма бутна, той не. Много си зле. И сега да те убият. Брат, къде да знам. Много си зле. Сам се запали. Слизай, бе! Ко чакаш, бе? Започнал ли, бе? Нищо, ще отпушваш. Направи си кирка. И аз му виждам никнейма. Аз му виждам никнейма. Той си роби в крафтинга. Левна, брат. Да. Така, съжалявам за преди малко. Та така, хора, това ще бъде всичко от нас. Надявам се да ви е харесал.